Уморихаше. Само това лети. И то се кара малко. Дима, къде мога ти да се кажа? Бриана най-ниска да я нещо. Обаче ти ми даде това маска на плито. Да, и беха недобре ти. Декември месец да я офъкат 0 номер. Диме, как мога да се нарешим? Може да станеш мирно? Ако ми оправят лъжито, че си го върнем. Може да мога да стане. На главата, ако мога да се качи. Я ми се качва, да ми се мълчи глад. Но, какво да правим? Колко не имаме така? Аз ли не при нека кажа, Ей! Мамуна, отре да ѝ отрежеме косата на лице, на очите. Не, аз машинки имам, две ни донесоха машинки, ама съм с нас. Ай, дали аз имам тука. Трябва да сменим само контакт. Не, не, како е гнав. Аз имам снимки преди да отлеката. Много е гръмогласна. Аз трябва по бразилната. Аз трябва. Значи играчката не мина. Булонг. Булонг. Не сега, ама утре да чистим трябва. Където беше кучето. От нея па нищо не пада. Това е булонка. Пада малко.